смятаме, че живеем в една извънредна ситуация, в която всеки българин трябва да избере дали да бъде с нас, студентите, които отстояваме някаква позиция, морална, или да бъде с властта и задкулисието. Направете този избор. Мисля, че вие вече сте го направили, защото сте тук. От нощта ни атакуват. Имаше провокатори, които слагаха транспаранти с правописни грешки, за да изкарат някакви лумпени. Имаше провокатори, които се катереха по ректората и когато ги питахме кои са, бягаха. Имаше провокатори още сутринта. Пускат се някакви аудиозаписи с фалшиви, с някакви монтажи, които са правени от съмнителни хора. Атакуваха ни тук преди няколко минути. Удраха с юмруци по сградата на ректората, по институцията Софийския университет. Ние опазихме сградата и себе си. Щупиха един прозорец отзад. В момента имаме на всички изходи хора, които да пазят сградата и нас. Ще удържиме, но считаме, че имаме нужда от подкрепа. Искаме подкрепата на хората, които искат България да бъде държава на народа, а не на властта и задкулисието. Искаме подкрепата на нормалните хора. Вашата подкрепа окупирахме Софийския университет. Смятаме, че вече е дошло време да излеземе на улицата и да атакуваме там, където трябва. Когато протестът следиме през сградата на университета, ние излизаме и отиваме заедно пред парламента. Окупацията няма да се прекратява, но ще дойдеме с вас. След един час ще дойдем тук пак с официалната декларация. Това ще бъде и официалната пресконференция. Но сега като видяхме, нямаше как да не излезем. Просто... Мерси! Днес ни атакуваха хора с бръснати глави. Те ни атакуваха физически, само ще извинявайте. Те ни атакуваха физически. Пускаха по вратата. Имаше членове на БСП. Народни представители при това. Срам! Народни представители. Оставка! Оставка! Кажете ги, кои имат тия резултати? Не. Имаше лица от тези, които по всякакъв начин, че през тези 4 месеца, докато течеше гражданския протест, се опитваха да го провалят. В момента много хора искат да провалят окупацията, защото им сбъркахме плановете. Ние няма да спреме. Това беше известно, но което е най-важно, защото постоянно обвиняват. От началото на нашата окупация не е имало нито един жест на насилие. Това е институционална окупация. Ние имаме право да изявим нашата позиция на територията на университета. Сега към нас се подходи с насилие и ние това го знаехме, че ще стане. Но никога не сме си представили, че депутат от Българското народно събрание ще дирижира пред нас това насилие. Това е недопустимо. Позор! Това е позор за всяка демокрация. Шумкари! Нека всички чуят. Името е Борис Цветков. И друго, което трябва да е пределно ясно на всички, ние си го знаем това и сме готови. Ясно е, че от тук нататък ще стават все по-квалифицирани и по-рафинирани опитите за провокация. Ние не сме свръхчовеци.
Ние сме заявили нашата позиция и е крайно време нацията да избере нейната позиция. И тя трябва да го направи днес. Нацията трябва да изрази своята позиция с нас. Или ще дойде да ни подкрепи, или ще остави да се трае. Това е всичко, което има значение днес. На пресконференцията ще бъде съобщено. Ние трябва да решим. Два часа медиите, който пожелае тук. Скоро ще има студентска среща и ще обсъдим нещо. Благодаря на всички. В секцията призовани всичките студенти в 6 часа да излязат на улиците и да отидат